Буквално тази сутрин дойдоха новите артикули от корейската марка House of Her. Има супер много интересни неща. Аз най-много се вълнувам за техните ружове, даже отворих вече един. Го имам на скулите си сега, но нека да ви покажа всичко, което дойде. Почти всички кашони са с техните мини ружове. Идват в 9 различни цвята. Това, например, е номер 8 и има всякакви други цветове. Има също така и по-натурални нюанси, например този 01. Супер практични са и може да си ги носите в чантата, когато искате да се освежите през деня. Тук имаме, това са техните падове за почистване на лице. Те са напоени с есенция. Нещо като тонер пад, но вместо тонер тези падове са напоени с есенция. Нямам търпение да ги пробвам. Тук имаме и друг интересен артикул. Техния балсам за почистване на грим. Напоследък го виждам доста и в българския TikTok. Много ми е интересно да го пробвам. Чела съм, че е подходящ за хора с всякаква кожа, защото въобще не я изсушава. И също така премахва дори и водоустойчив грим. Имаме още цветове от ружовете и друг цвят от малкия руж. Номер 6 Cherry Blossom. Има и от техните тинтове за устни. Между другото не съм ги виждала в България техните тинтове, така че поне за момента, ако не се лъжа, естествено, може да ги намерите само в нашия сайт. Естествено, направете си собствения ресърч, ако искате. Те идват в 4 различни цвята. Това, например, е номер 4 Ginger. И накрая виждам, че това е тяхната слънцезащита. Има SPF 50, въпреки че странно на опаковката никъде не го пише. Страни пише Skincare Meets Makeup, като цяло за всички продукти от бранда House of Her. Интересното при тях е, че те всъщност се опитват да комбинират цялата козметика с декоративната. Заради това, например, и техните ружове. 50% хидратираща есенция има вътре и останалото е пигмент. Подходящи за лек грим или когато не носите грим, а все пак искате да си сложите руж. Малките ружове ще могат да се закупят както по-отделно, а и на отстъпка, когато са в комплект. Това са всичките продукти. Вече са на сайта.